ASIC Cyber. ASIC Cyber City Digital Twin. Digital Twin е методически и програмен комплекс, построен в функционални организационни нива. На ниво 1 на двойника сме интегрирали кадастралната информационна система на града. Тя дава възможност да се съхраняват, измерват и генерират всички необходими кадастрални документи. Непосредствено над ниво 1 на двойника сме проектирали ниво 2 – географска информационна система с адреси и други данни на зданията, улиците и всички инженерни, технически и други съоръжения. За да следим и програмираме работата на нашия цифров двойник на ниво 3 сме интегрирали десетки технически средства за измерване, включване и изключване на всички системи на нашия град. На ниво 4 сме разположили архитектурата от бази с данни на цифровият информационен модел. В него се генерират и съхраняват всички необходими за автоматизацията на моделите сценарии, които могат да бъдат милиарди като варианти. За да бъдат решавани стотици задачи едновременно във времето, на ниво 5 на нашия двойник сме разположили моделите на изкуственият интелект, като до него са организирани всички библиотеки знания. Така алгоритмите на C и M могат да формират прецизно задачите и също така дисциплинирано да насочват отговорите за изпълнение на долните нива на цифровия двойник. На ниво 6 нашия цифров двойник визуализира отклоненията от регулярната работа на системите на града. Визуализира негативните сценарии, дефектиране на системи и предупреждава в кои локации има риск от аварии. Така в единна и ритмично работеща информационна среда цифровият двойник поема рутинното управление на простите като сценарии, но много като количество процеси всеки малък, среден или голям град.